Видях, че това за вас не е проблем. Именно за това няма да бъде вашето изпитание свързано с ядене на каквито да било насекоми. Готови ли сте да разберете какво ще е изпитанието, с което днес трябва да се преборите? Да. Добре? Ето го и не. Всяка една от вас, скъпи двойки, ще трябва да влезе вътре в този саркофаг. Съответно, жените отгоре, мъжете отдолу. Когато това се случи, върху жените ще изсипем няколко десетки от ето тези прекрасни, съскащи, ужасяващи и хапещи змии. И хапещи. О, Господи, аз си го пожелах. Уважаеми дами, вие ще трябва да намерите измежду всички тези змии нашите 4 ужасно дълги смоци. Аз не ги различавам. Сега ще видите и какво представляват те. Вашата задача ще бъде да намерите тези 4 смока и да ги прекарате през дупката, която ще се намира под вас. Джентълмени, вие трябва да поемете тези смокове и да ги изкарате през тази дупка, след което да ги поставите вътре в тази кутия. Извинявай. Напред ще продължат само 2 двойки. Тези, които се справят по възможно най-бързият начин с нашата змийска задача. Запомнете едно. Ако някой смок сам влезе в дупката и отиде при мъжете, вие, скъпи джентълмени, трябва да го върнете обратно при дамите, след което жените отново трябва да го прекарат към мъжете. Едва тогава може да го пуснете вътре в тази прозрачна кутия. Ако нарушите това правило, то змията, която е влезнала вътре, няма да я зачитаме и времето ви няма да спре да тече. Разбрахте ли ме? Да. Ако някой от вас бъде охапан от змия или се откаже, трябва веднага да даде знак за помощ. Има медицински екип, който ще се претеше веднага на помощ, имаме антидоди, ще бъдете вакцинирани, имунизирани и така нататък, така че няма да има опасност за вашето здраве. И така, първата двойка, която ще започне днешното изпитание, беше определена отново чрез предварителен жребий. Чиста се пада на Ники и Сани. Знаех си! Вие ще сте хората, които ще започнете днешното изпитание. Готова ли си? Първо, идват и нашите любими смокове, които трябва да прекараш. Беби, погледни и тях. Не бързай, още нищо не е започнало. Не се облягай. И така, те са готови. Ако не ги познаеш, не помогнете ли? 1, старт! Беби, до лявата ти ръка. Добре, правилно, това е смок. Ужас. Беби, дай го към мене. Този, който виси, не е ли смок, Любов? Този, който... Ето, Любов! Давай. Страх ме. Давай, Любов, подавай ми го, баб. Взимай го. Те определено имат бейби. затруднение. Ето, отклещи го. Хайде, Любов. Една отровна между краката. Аз съм по-отвъчава. Ами, пак отровна си. Така ли? Другата коя е? Върни се на мястото си. Добре, тя излиза. Ела, Тази, която отвънка точно не може да хванеш. Браво, успя да я хванеш накрая. бейби, готов ли си? Ники има проблеми. Бързо, Любов. Готов съм, беби. Не, Добре. тя ми се уби, не дей. Пускай го. Уби ми се. Давай, беби, пускай го. Ники обаче е изключително бърз. Все едно цял живот го е правил. Ох, не мога тази някаква. Добре, още само 2, Любов. Добре, до тук 2 смока. Точно така, Сани, браво. О, миличката, тя се обели. Ти я обели, ти направо извали кожата. Уби змията. Ники, с тази си имаш сериозни проблеми. Убийца. Ужас. Ники, по-леко, ако стише силно, може и да те охапе. Коя е другата, тази ли? Правилно ли е? Правилна змия. Правилно е, беби, давай. Ники, все още една змия не е влезнала изцяло. Любов, спокойно. Какво да направя сега? Ще трябва да я вкараш по някакъв начин, ти реши по какъв. Моля? Не. Ръката. Добре. Още малко остава. Още само една змия трябва да влезе вътре в прозрачната кутия. Ники! От теб зависи всичко в момента. Едната ти избяга. Бързо. Трябва да я хванеш. И другата ти избяга, Ники. Добре, още малко. Край! Браво, човек! Касапин. 2 минути 28 секунди, Браво, беби. което ми се струва наистина много добре. Бяхме първи, понеже ни наплашиха, че змиите са опасни, могат да ни охапат и бяхме по-внимателни с тях и нямахме представа за времето. Колко време? Да, нямахме представа. Не се състезавахме за време, тъй като бяхме първи.
Време е да разберем коя ще бъде следващата двойка, която ще се пробва с нашите змии. Милен Това май ще беше. бъде Еми и Милен. Заповядайте при мен, за да ви подготвим. Запомнете, ако искате със сигурност да продължите напред, трябва да подобрите времето от 2 минути 28 секунди, което поставиха Ники и Сани. Ясно ли е? Да. Окей. Ето ги и смоковете, които трябва да намираш. Айде. Давай. 3, 2, 1, старт! О, шет! О! Правилно, това е змията, която трябва да хванеш. Една от тях. Внимавай, ще седнеш върху една по-малка. До тук много добре се справяте, Ники. Горе-долу като вас, дори може би малко по-бързо. Една. Ела, маменка. Горките змии. Внимай да не ги щупиш. Та ще удуши. 2. Добре, това също е смок. Дай. О, мами. Седнете, Милен, като въже се едно да бързи. Наистина много добре се справи. Ники, вашия рекорд заминава. Ето го. Ето го там. Още една змия. Вали! О, май гад! Еми, имаш нещо на врата. Това ли е змията, Салми? Това е змията. Добре. Давай. Още много малко стана, трябва да падне вътре. Край! Вашето време е точно 1 минута и 5 секунди, което означава, че вие продължавате със сигурност към третото изпитание. Ухапа ли те, бе? Хапа ли? Нищо. Нено ми скочи. Честно казано, леко се ужасих, но гонейки преднина и време, трябваше да се абстрахирам. Но финала, когато едно змийче ми се беше увило около крака и аз, навеждайки се, го погледнах в очите, как се нахвърли върху мен, това беше вече страшно. Смятам, че съм се преборила с фобията от змии, но не бих искала да опитам отново. Много ти е смешно. Искрено се забавлявам. Вите, питона са сложили за тебе Да сега. ви объркам да извадя друг. Питона. Митьо, Нина, първата доза идва точно сега. Браво, Минче. Ръцете долу. Браво, Минче. Браво. Браво, Зелче. Супер си. Ето ги смоковете, с които трябва да се справиш. Браво, Минче. Айде. 3, 2, 1, старт! Давай, бебе. Давай бързо. Я определено се страхува. Бебчо, давай. Взимай първия питон. Бебе, взимай първия питон. Бебе, това ли? Внимавай да не му откъсаш главата, както се закали. Давай, Ние бебе. трябва да разплете възела, който се получил. Леко ще обезглавиш. Леко бебе. Ела тук, да помня. Това ли е другото? Точно така. Нина браво намери втория смок. Давай, Бебчо. Това ли? Смоковете се различават спрямо останалите опасни змии, които са вътре. Смъртоносно опасен. Давай, Бебчо. Вие не се страхувате, обаче ако ви окапе, ще разберете, че наистина е много болезнено. Давай, бебе. По-леко се змиите, защото ако я стиснеш, тя ще стане опасна. Тук виж окапала твоята прекрасна жена. Също е смок. Айде. Айде, помня. Ако излезе, правилно, добре. 2. Това? До тук имате 2 смока. Айде, Бебчо. Нина браво, справяш се много добре. Това какво е? Да го погледнем, това също е смок. Давай, последно. Къде му мамо тръгна? Още не. Край! Слизай долу. Вашето време е 1 минута 36 секунди, което означава, че продължавате напред към третото изпитание.
първият човек е най-прецакан. Винаги, когато не си първи, ти гледаш грешките на другите и се опитваш да не ги повториш. Гледахме да ни нараняваме тварите, защото все пак са животинки, те имат душа. Както и при първото състезание, при това жените пак бяха прецакани. Много ми е интересно мъжете какво правят в тази игра. Ники, Сани, много им беше приятно, че се видяхме. За съжаление, времето от 2.28 се оказа крайно недостатъчно. Благодаря за вашето участие, Сани. Всичко добро и успех от тук нататък. Чао. Чао. Много ни е интересно какво ще бъде третото изпитание и съжаляваме, че отпаднахме и няма да може да участваме в него. По този начин наистина можеш да пребориш някои свои страхове и да се почувстваш по-уверен. Нека по-добрия да победи. Останете до край със страх, за да видите едно от най-зрелищните изпитания за сезона и коя от двойките спечели специалното ни издание. Страх се завръща след минути. Много обичам Телешко Верено. На вечеря с звездите.